И големите ученици се връщат в клас. Не всички обаче и евентуално от началото на втория срок. Кога ще бъде взето окончателното решение и от какво зависи то? Ще потърсим отговорите в Посвети у нас. И още в новините днес. Собствениците на заведения поставят ултиматум. Ясни и точни дати, в които да отворят всички заведения, без дискриминация и без разделяне на нощни, дневни, курорти, градове. Заплашват с едновременно протестно отваряне, въпреки забраните. Една война не се печели с заплахи или с опити на някой бранш да изкара по-високи аргументи. Алексей Навални остава в ареста до 15 февруари. Изглежда старецът в бункера толкова се страхува от всичко, че демонстративно скъсаха и изхвърлиха наказателния кодекс. Какви са световните реакции за задържането на опозиционера? Защо в столичния район Изгрев искат референдум заедно с парламентарния вод? Вие сте с централните новини на БНТ. Аз съм Марина Матева. Добър вечер. Здравейте, в понеделник, 18 януари. Аз съм Даниил Михайлов. Най-вероятно на 4 февруари, в началото на втория учебен срок, в училище ще се върнат 7, 8 и 12 клас. Това стана ясно днес след среща на здравния, просветния министър и главния здравен инспектор Ангел Кунчев. Окончателното решение ще бъде взето следващата седмица, като ще се следи епидемичната обстановка. Доцент Кунчев направи оговорката обаче, че нещата могат да се върнат и в първоначалната ситуация. След нова година в класните стаи се върнаха учениците от първи до четвърти клас, а от днес в училищата и университетите вече се провеждат практически занятия. Още по темата от репортера ни Елиана Димитрова. Със сигурност първи в училище ще се върнат 7, 8 и 12 клас. Причината за това е, че в края на годината ги очакват национално външно оценяване, матури, а 8 клас ще изостанат с усиленото изучаване на чуждите езици. Освен това, притесненията са, че 260 000 гимназисти учат онлайн от вкъщи от 29 октомври насам. Както разбрахте вече, няма всички ученици да се върнат едновременно в училище, а класовете ще се редуват. Всичко това, както и дали датата на връщането на учениците ще е 4 февруари, ще се уточнява в следващата седмица, в зависимост от епидемичната обстановка в страната. След като се върнат в училище, учениците от 7, 8 и 12 клас ще учат 2 или 3 седмици. После отново ще минат онлайн и ще ги сменят останалите класове. Идеята е да няма струпване на ученици. Безспорно важни са всички класове, но 7 и 12 клас излизат със сигурност на предна линия и 8 клас. Това е първия клас в първи гимназиален етап. Каквото и да си говорим днес, трябва да се съобразим с цифрите и решенията, които ще вземем окончателно, ще бъдат отново въз основа на точни данни. Ще стане от четвърти, като окончателно решение ще се вземе едва следващата седмица, когато имаме пълните данни за развитието на ситуацията. След 3 месеца вкъщи, днес в училище се върнаха част от гимназистите, за да провеждат практики по специалността, без които не могат да завършат срока. В столичната професионална гимназия по дизайн около 40 ученици, един 11 и един 12 клас, по различно време бяха на практика по скулптура, рисуване и живопис. Практическото обучение е изключително важно за нашите ученици и за тяхното развитие по отношение на държавните изпити за придобиване на квалификация, които предстоят. Затова ротационно върнахме в училище 11 и 12 клас. Според мен трябваше доста по-рано да се възстановят, защото наистина специалните предмети са по-трудни за да се осъществят в онлайн среда. На мен лично ми беше много трудно, специално за чертаенето. И се радвам, че вече сме на училище поне за специалните предмети и практиката.
Всички мерки в гимназията днес се спазваха, учениците бяха на необходимото отстояние един от друг и с маски. Практическите занятия започнаха и при студентите. В физическия факултет на Софийския университет, специалността медицинска физика, днес имаше упражнения. Студентите са доволни от практиката, защото остават само 3 седмици до края на семестъра. Практиката тук обяснява материала, който взимаме на лекциите. Така че е много важно за нас да пипнем и да видим нещата и да се запознаем с материала, тъй като това е основното в нашата специалност и бъдеща професия. А физиката е експериментална наука. Разбира се, експерименти могат да бъдат демонстрирани и онлайн и да се показват на компютър, но е съвсем друго усещането и уменията, които студентите придобиват, когато правят тези неща с ръцете си. Така че за нас беше важно. И за да се спазват мерките, при асистентите влизаха само между 1 и 3 студенти. Другите изчакваха реда си. Студентите се надяват скоро да се върнат в аудиториите. Обсъжда се отваряне на ресторантите у нас. От 1 февруари, съобщи в денят започва по БНТ, министърът на туризма Марияна Николова. От бранша заплашиха с едновременно протест на отваряне, ако няма яснота в сроковете и мерките. Министърът на здравеопазването не е склонен да отстъпи на натиска, като заяви, че здравето на хората е най-важно. За недоволството в сектора и обсъжданите варианти за отваряне на заведенията. Зоя Велинова включваме сега. Добър вечер, Зоя. Добър вечер. Темата кои ресторанти и кога ще бъдат отварени беше широко дискутирана днес и предизвика доста спорове и сблъсъци между министри и собственици на ресторанти. Става ясно от днешната информация, че всъщност се обсъжда да бъдат поетапно отворени ресторантите. Първо в зимните ни курорти, в средата на февруари и в големите градове. За нощните заведения и за дискотеките за сега не се говори. Всичките тези дати и без това изнервиха изнервените ресторантьори у нас. Днес те заявиха, цитирам, че чашата на търпението им прелива и евентуално се готвят да не се подчинят на заповедта на здравния министър, но подробностите виждате в следващия репортаж. Ресторантьорите и хотелиерите са най-силно засегнати от пандемията. Затова се обсъжда от 1 февруари отваряне на заведенията, като ще бъдат спасени определени изисквания, като например да се ползва 50% от капацитета им. Има предложение за предварителна резервация в самото заведение, но не всички заведения позволяват такава резервация. Спазване, разбира се, на дистанция 1,5 метра от отстояние на масите, пълна дезинфекция. От Асоциацията на заведенията заплашиха, че при отказ от сваляне на мерките, след 1 февруари ресторантите ще отворят без разрешение. Ние настояваме първо да бъдат изплатени всички компенсации до края на месеца, защото след последното затваряне вече 3 месеца никой не е взел една стотинка, нито персонали, нито работодатели. Второ, ясни и точни дати, в които да отворят всички заведения, без дискриминация и без разделяне на нощни, дневни, курорти, градове и всякакви други форми на разделяне. Една война не се печели с заплахи или с опити на някой бранш да изкара по-високи аргументи. И нашите приоритети – образование, здравеопазване, спорт – ресторантьори, хотелиери със сигурност са много важен бранш, но те не са наш приоритет в момента. Късно вечерта от Сдружението на заведенията писменно отправиха своите предложения до вицепремиера Томислав Дончев и ресорните министри. Според него, за да се тушира напрежението в бранша, те настояват всички ресторанти да отворят от 1 февруари, а нощните клубове от 12 февруари. Заведения работят и сега, въпреки забраните. Стана ясно при проверки на полицията и здравните власти през последните дни. Ресторанти в Пловдив и София бяха глобени. Санкции, освен за собствениците, има и за клиентите. Това е явно. Утре ще имаме повече яснота, далеч повече яснота около това кога ще бъдат отворени ресторантите у нас. Здравният министър вече заяви, че утре има среща с социалния и икономическия министър и ако бъде възможно, може да бъдат разхлабени мерките. Освен това, утре министърът на икономиката Марияна Николова се среща с представители на бранша, но в крайна сметка всички решения преди да бъдат приети ще бъдат съгласувани с националния оперативен щаб. Така че оставаме да следим развръзката към вас, колеги. Ще отворят ли ресторантите и кога, Зоя Велинова? Благодаря ти. Третата доставка с ваксините на Pfizer и BioNTech пристигна в страната. Дозите обаче са наполовина по-малко от заявените. Защо? Татяна Йорданова следи темата. Здравей!
Здравейте. Да, днес очаквахме 35 000 дози от ваксината на Pfizer, само че доставката се оказа почти на половината на заявената бройка. Няма място за притеснение, побързаха да успокоят здравните власти, защото тези липсващи бройки ще бъдат наваксани още следващия месец. И това забавяне на бройките не е само за България. От Pfizer предупредиха още в петък, че ще има временно забавяне на доставките на ваксини в края на януари и началото на февруари, заради промяна в производствения процес. Промяна, която се наложила заради завишения интерес към ваксината. Следващата седмица очакваме втора доставка от Moderna, 4000 дози. В началото на февруари 35 000 ваксини на Pfizer, а средата на февруари ще дойде компенсацията за днес, тези ваксини на Pfizer, които днес липсваха. И като говорим за Pfizer, днес всички онези медици, които се вакцинираха първи на 27 декември, включително здравния министър и началника на кризисния щаб, получиха своята втора доза от ваксината. Как протече процеса по реимунизация и какво следва в вакцинационния план, вижте. Двойно по-малко дози пристигнаха днес. Само тази доставка сега е съкратена на половина. От тук нататък ние влизаме в график. Според здравния министър, не бива да се сравняваме с другите страни по скорост на вакцинирането. Вакцинирането е един дълъг маратон с много препятствия. Как е избягана първата отсечка от 100 метра, няма никакво значение за крайния резултат. Крайният резултат ще бъде след време. Увери, че ваксини ще има за всички български граждани и подчерта, че при купуването на ваксини държавата ни не гледа фирмата. Ние сме поръчали от всички видове ваксини. Нито определя бройката. Броя на ваксините се договаря от Европейската комисия, не от българската държава. Здравният министър получи днес и втората доза от своята ваксина. И след 10 дни ще съм абсолютно спокоен и сигурен. И тогава вече ще мога да видя баща си спокойно. Както и началникът на кризисния щаб, заедно със своите колеги от ВМА. Не сме имали досега никакви странични реакции. Има една лека алергична реакция от нашия персонал. Втората доза за лекарите в Благоевград вече е там. Реимунизацията им започва от утре. В Бургас също довършват първата фаза с вакцинирането на лекарите и вече имат готовност за преминаване към втора фаза, когато ще се вакцинират учители и хора в домове за възрастни. Такава готовност имат и в Пловдив, Ямбол и Сливен. Имахме идея да започне тази седмица, но заради намаления брой ваксини от доставката, която е на фирмата, вероятно ще се отложи с известно време. И за масовата имунизация здравният министър не даде конкретен срок. Най-вероятният е на пролет, след април. Болници в столицата ще бъдат глобени за неспазване на вакцинационния план, съобщиха от Здравното министерство. След проверка на столичната здравна инспекция са съставени актове на управителите на болниците Сердика и Свети Лазар. Санкцията, която ще им бъде наложена, от 500 до 2000 лева. От Свети Лазар заявиха за БНТ, че са вакцинирали около 20 души по списък и нямат информация за наложена глоба. От болница Сердика също казаха, че не знаят за подобен акт. А Световната здравна организация предупреди, че ако богатите страни се вакцинират срещу COVID-19, докато най-бедните страдат, светът е на ръба на катастрофален морален провал. Генералният директор на организацията осъди подхода първо за мен и критикува производителите на ваксини за преследване на одобрение първо в богатите държави. Той посочи, че по-заможните страни дават приоритет на собствените си сделки с производителите, повишават цените и се опитват да прескочат опашката. До момента са приложени над 39 милиона дози в поне 49 страни с по-високи доходи. Само 25 дози са дадени в една страна с най-ниски доходи. Не 25 милиона, не 25 хиляди, а само 25 дози. Случай от Пазарджик. Там се роди бебе с антитела срещу COVID-19. 28-годишната майка се заразила с вируса в последните 3 месеца на бременността. Бебето е родено на 5 януари в добро състояние, но е било настанено в неонатологичното отделение на областната болница. Направеният след раждането антигенен тест показал наличие на антитела, което означава, че бебето е имало среща с вируса, казват лекарите. Доктор Иван Китов и началникът на неонатологичното отделение, доктор Здравка Пиро, продължава да следят развитието на новороденото и след изписването му от болницата.
И казус с продължение. Опасните скали в село Дряново, които застрашават къщи и хотел, трябва да бъдат укрепени в най-кратки срокове. Това е мнението на експертите, които обследваха района на свлачището. За да може правителството да отпусне нужните за спешното укрепване 470 000 лева, тази вечер заседава и Междуведомствената комисия за възстановяване и подпомагане. Заради вероятността от срутване на 50-тонната скала, пети ден евакуираните семейства са извън домовете си. И все още не е ясно кога ще могат да се приберат, тъй като сформираната заради случая комисия в областната управа реши, че опасността за хората не е отминала. Като евакуация не може да си позволим дълго да бъдем евакуирани, защото и сезона не отговаря. Нали, тук вече минус 15 градуса достигнаха температурите. Тук над мен има укрепване. Там също и този скат, където е подаден на време, пред 10 години тръгнаха да го укрепват. Незнайно защо тогава са спря укрепването. Сега обаче само спешните укрепителни дейности могат да спасят къщите и близките хотели. В това се увери на място и премиера Бойко Борисов. Лошо е, че няма достъп, господин Борисов. Няма. Всичко е на ръка. Това е проблема. Помогнахме като бяха... И той на Рилския манастир е така. Виждаш, да. 90 градуса. Да. Колко? 80 градуса да, толкова, да. Е наклона. И само алпинисти. Ужас. И тук как ще качим багера, за да го... Няма как. 90% от укрепителните дейности ще се извършват на ръка. Специални бетонни конструкции ще подпрат близо 60 метра от надвисналите скали. Веднага си организирайте, като дойдат парите при тебе, да го правите. Ще търсиме такива фирми. Търсете с алпинисти, защото обезопасени. И се надяваме това да се случи, нали, бързо, да може да не стане нещо по-лошо. Още тази седмица правителството трябва да гласува нужните средства за укрепването. След заседание на Националния щаб за защита при наводненията стана ясно, че Лъки е сред общините, за които се отпускат пари за справяне с бедствието. Укрепване за срутище на територията на село Дряново, община Лъки, което е в размер на 476 372 лева и укрепване на пътя между селата Манастир и Крушево, отново община Лъки, което е в размер отново на малко над 470 000 лева. В Дряново повечето къщи са построени върху скали и дълги години собствениците им сами са укрепвали отделни участъци. А по време на обиколката си в община Лъки чрез медиите, премиерът Бойко Борисов попита президента Румен Радев какво точно има предвид, кои пари от бюджета се харчат в повече и трябва да бъдат спрени. В условия на пандемия е нормално да се отпускат допълнителни средства в подкрепа на хората и бизнеса, аргументира се Бойко Борисов и призова президента. И да кажа, Борисов, незабавно спри тези 106 милиона на месец, където давате за пенсионерите, 50 лева. Нали си получавате по 50 лева? Получавате. Спри 15% увеличение на полицаите и пожарникарите. Спри двойното увеличение на заплатите на учителите. Обясни, че по 84 милиона лева месечно са средствата за хората на първа линия в борбата с пандемията. А за превъоръжаването на армията са нужни бойни кораби и машини и продължи с въпросите. От тези 1 300 милиона, които даваме за бизнеса на мярките 60, 40, 80, 20 и 75 на 0, кои пари да спреме, да ги спреме? Или да каже, спрете Хемус, не е важно за Варна, Търново, не е важно. Или да каже, спрете Ботевград, Мездра, Монтана, Враца, Видин, не е важно за хората. Или спрете Европа, втория лот за Сърбия. Или кажете, спрете незабавно Струма. Припомни, че в някои страни мерките срещу пандемията са много по-строги. Има и вечерен час, например. Не може да си го представите дори. А в България с майсторско управление в момента сме и бизнеса, да, по-трудно е, но работи. Премиерът изтъкна, че до пандемията финансовата дисциплина е била много строга и затова България е в Европейския банков съюз и чакалнята на еврозоната. Цитира съветите на ръководителите на Европейската централна банка и МВФ, Кристин Лагард и Кристалина Георгиева към страните от Европейския съюз. Да харчат повече пари в социалната и тази сфера по време на пандемията. Те по-малки експерти са от нашите или нашите всезнайковци, които казват много, ама всъщност е нищо. Нека да ни обяснят. Нека издадат и да кажат. Не заслужават пенсионерите, им даде по 50 лева. Много са. 1 милиард повече отгоре. Или за хората в увреждания.
По-късно премиерът Борисов провери как върви реставрацията и ремонта в Бачковския манастир, за който бяха заделени близо 1 милион лева. А игуменът на манастира в знак на благодарност му подари копия на чудотворната икона. Борисов увери, че правителството ще продължи да подкрепя всички храмове в България. И още пари отпуснати от Междуведомствената комисия за възстановяване и подпомагане. На община Гоце Делчев, където трябва да се изгради подпорна стена за укрепване на десния бряг на река Тувч. На община Костинброд за неотложни аварийни дейности и на столичната община за спешно почистване на коритото на река Искър. Три дни след като започна почистването на плаващото сметище в реката край Своге, са отстранени едва около 1/10 от отпадъците, съобщих от общината. В почистването е включена допълнителна техника, за да може то да приключи до края на седмицата. За изваждането на отпадъците от реката и извозването им до депото в Костинброд ще бъдат необходими може би 800 курса на камиони като този. Работници разказват, че се натъкват на всякакви находки от водите на Искър. Огромно количество пластмасови бутилки и обувки и дори хладилници и шкафове вадят от плаващото сметище тук. Ниските температури пречат отпадъците да бъдат изваждани с по-бързи темпове. Замръзват боклуците повърхностно и течението по-трудно ги приближава до стената. С допълнително машини от днес се извозват големите количества отпадъци. Когато намалеят, планът е друг. Най-вероятно ще се вкарат лодки, които да прибутват остатъците към стената, за да могат да бъдат отнемани. За първи път служителите на ВЕЦ Своге виждат толкова мащабно замърсяване в района. До момента са възниквали малки локални проблеми. Букука си е бил в реката и е в реката. Това, че има ВЕЦ, само показа какъв е проблема. Ако нямаше ВЕЦ, този букук щеше да плува надолу по Дунава. Областният управител инспектира днес почистването, което започна след като правителството отпусна спешно 220 000 лева. Според Илиан Тодоров, с тези темпове сметището трябва да бъде почистено до края на седмицата. Проливните дъждове в Кюстендилско образуваха сметище и по река Струма край Невестино. При дошлата река е повредила стария мост, свързващ селата Четирци и Ямен. Мостът е откъснат от брега и се е превърнал в своеобразна дига, на която са се струпали много боклуци, дънери, клони, пластмасови отпадъци, бутилки и найлонови турбички. От общината в Невестино казаха, че веднага, щом нивото на реката падне, мостът ще бъде възстановен, ще започне и разчистване на сметището. Водещото от света Алексей Навални остава в ареста до 15 февруари. Това реши руски съд, пред който опозиционерът беше изправен веднага след нощното му задържане. Критикът на Путин ще чака в ареста дали една от двете му условни присъди ще стане ефективна. Навални нарече действията срещу него, цитирам, беззаконие в най-висша степен. Съдът в град Химки в Московска област реши Алексей Навални да остане под стража до 15 февруари. Заседанието се проведе в полицейски участък. Руското вътрешно министерство обясни, че това се налага заради отсъствието на актуални данни от тестове за коронавирус на Навални. Самият той поиска делото да се гледа пред повече медии, не само пред държавни. Виждал съм много безсмислено правосъдие. Изглежда стареца в бункера толкова се страхува от всичко, че демонстративно скъсаха и изхвърлиха наказателния код. Това, което става тук, е невъзможно. Това е беззаконие в най-висша степен. На 29 януари Московски съд ще реши дали да превърне в ефективна условна присъда на Навални, по която той е осъден на 3,5 години за кражба на над 30 милиона рубли. По друга условна присъда, за присвояване на над 16 милиона рубли, той е нарушил изпитателния срок и заради това беше арестуван снощи след пристигането си от Германия. Навални смята и двете присъди за политически мотивирани. Според руския външен министър Сергей Лавров, коментарите на западните политици за завръщането на Навални е с цел да се отвлече вниманието от кризата в техните страни. Това, което се случва с Навални и неговото завръщане и задържане, е в компетенциите на правоохранителните органи. Има заявление на Федералната служба за изтърпяване на наказанията. В него са приведени конкретни факти за фиксирани нарушения. Обяснено е защо се повдигат тези претенции и според мен не може да има въпроси към външното министерство. Навални призова руснаците да излязат на улицата, за да протестират срещу властта. Екипът му подготвя митинги на 23 януари.
Реакциите, според българския премиер, арестът на Алексей Навални нарушава неговите права и застрашава сигурността му. По думите на Борисов, в днешния демократичен свят е изключително важно да не бъде заглушаван гласът на опозицията. От Вашингтон реагираха твърдо от екипа на Джо Байден и американския секретар Майк Помпео. Държавният секретар Майк Помпео, европейски институции, НАТО и държавите от Европейския съюз също остро осъдиха арестуването на Навални. Пряко от Брюксел, кореспондентът ни Десислава Постолова. Деси, какви са реакциите в Европа и очакват ли се действия срещу Русия? Добър вечер от Брюксел. Много категорични реакции от Брюксел. Всички европейски институции, европейските правителства призовават за незабавното освобождаване на Алексей Навални. Много евродепутати днес изразиха загриженост за живота на Навални. Утре в Европейския парламент ще има дебат по темата. Предстои да бъде гласувана и резолюция от евродепутатите. Знаете, в края на миналата година Европейският съюз вече прие санкции заради опита за убийство на Навални, санкции срещу руски лица, държавни лица. Предстои да видим дали ще бъдат обсъждани нови санкции. Чуйте какво каза председателят на Европейския парламент Давид Сасоли и говорител на Еврокомисията. Изключително сме загрижени за съдбата на Алексей Навални. Европа спаси неговия живот. Благодарим на германските власти за това и за грижите и подкрепата, които му оказаха. Призоваваме руските власти незабавно да освободят Навални. Председателите на Европейската комисия и на Европейския съвет, върховният представител по външни работи бяха много ясни. Ние настояваме за незабавно освобождаване на Алексей Навални. Очаква се в четвъртък, когато европейските лидери заседават видеоконферентни, темата също да бъде обсъждана. Благодарим ти. Информация от Брюксел на Десислава Постолова. 2 дни остават до смяната на властта във Вашингтон. Доналд Тръмп напуска Белия дом, а Джо Байден ще положи клетва като 46-тият президент на Съединените щати. Трескава подготовка тече преди новият американски президент да положи клетва. Джо Байден и Камала Харис трябва да встъпят в длъжност на 20 януари, но тази церемония няма да прилича на никоя друга. Малцина са тези, които ще могат да видят отблизо смяната на властта. В Вашингтон обаче са нашите специални пратеници Цветелина Йорданова и операторът Владимир Богдански. Цвети, добро вечер! Каква е атмосферата в Вашингтон днес? Добър вечер от Вашингтон. Пуст, притихнал и скован от невиждани мерки за сигурност 48 часа преди смяната на властта. Най-напред към новината от преди няколко часа, когато беше съобщено, че Капитолия отново е поставен под пълна блокада заради пушек, който се издига в района. Оказа се, че става дума за малък пожар на няколко пресечки разстояние, който не е представлявал заплаха, но въпреки това бяха взети всички необходими мерки и репетициите за церемонията бяха преустановени за кратко. Иначе в американската столица наистина са в сила безпрецедентни мерки за сигурност. Тук в центъра на града, около сградите на властта, около Капитолия и Белия дом, е оцепен огромен периметър, в който, както можете да видите, са разположени почти навсякъде сили на армията и полицията, бетонни заграждения, метални заграждения на много улици. Много от улиците са затворени за движение, за което гражданите са уведомени с табели, които са почти на всеки стълб. Днес в града има по-малко хора от обичайното и заради това, че е почивен ден, но по принцип тук в централната част на града не работят повечето магазини и заведения. Освен това паркингите са опразнени и затворени чак до 21 януари. Също National Mall, един много обичан от жителите на столицата парк, който свързва Линкълн Мемориал с Капитолия, също е затворен, тъй като там тече подготовката за церемонията по предаването на властта. В града са изпратени 25 000 военни от Националната гвардия, а днес беше съобщено,
че повечето от тях ще бъдат подложени на щателна проверка заради опасения, че е възможно заплаха от нападение или друг вид заплаха да идва от най-вътрешния кръг от хора, които отговарят за обезпечаването на сигурността на церемонията по предаването на властта. А иначе само два дни остават на Доналд Тръмп като президент. Какво се случва в Белия дом и извън Вашингтон? Вижте в репортажа. Белия дом се готви за своя нов стопанин. Десетки носачи почти денонощно изнасят вещите на президентското семейство и служителите на отиващата си администрация. Макар и Доналд Тръмп да няма намерение да присъства на церемонията по предаване на властта, той ще остане в Вашингтон до утрото на 20 януари. След като напусне Белия дом и отпътува за имението си Мар-а-Лаго във Флорида, президентската резиденция ще бъде подложена на старателно почистване на стойност 500 000 долара. Колкото до последното решение на Тръмп като президент на Съединените щати, очаква се на 19 януари да помилва около 100 души. Бъдещето на самия републиканец е неясно, включително дали предстои да бъде съден за подстрекателство към метеж. В Тампа остават разделени относно позицията си за Тръмп. В нито един момент той не е казвал «Хайде да штурмуваме Капитолия». Не го е казвал и не е подстрекавал никого. Това са измислици на медиите, които обслужват Демократическата партия. По време на кампанията ми дадоха този флаг. Държах го на моравата пред къщата си в продължение на месеци. Но когато в дните след изборите Тръмп започна да говори как изборите са фалшифицирани, а победата му е открадната, когато започна да повтаря отново и отново твърдения, за които нямаше никакви доказателства, тогава си казах: «Стига ми толкова» и махнах флага. От ФБР предупреждават за готвени протести в няколко града. Митинги в подкрепа на отиващия си президент имаше в Мичиган, Тексас, Охайо и Орегон. Макар и сред присъстващите да имаше и тежко въоръжени хора, до напрежение не се стигна. Да, очакванията за масови въоръжени протести до този момент не се оправдават. До този момент силите за сигурност са разположени навсякъде, както вече казах и тук в Вашингтон и в много от щатските столици. Също до сега Доналд Тръмп така и не се е обадил на своя наследник Джо Байден, за да го поздрави и да го покани на традиционната чаша чай в деня, в който трябва да го посрещне в Белия дом. По традиция отиващия си президент оставя и бележка на своя наследник в Белия дом. Дали такава бележка ще остави Доналд Тръмп и какво ще напише в нея, предстои да разберем в идващите интересни дни тук в Съединените щати. Да, така е. Цвети, благодарим ти, Цветелина Йорданова, с информация от Вашингтон два дни преди смяната на властта в Съединените щати. Камала Харис ще е силната жена вице-президент на държавния глава Джо Байден. Родена през 1964 година в Калифорния, юрист по образование, тя изгражда кариерата си в правораздавателните органи. С майка, родена в Индия, и баща от Ямайка, Харис смята за американка себе си в уникално положение да представлява смятаните за маргинали в обществото. Мартин Гицов разказва повече. Първа жена областен прокурор на Сан-Франциско, първа жена главен прокурор на Калифорния, първи индоамериканец в Американския сенат, първи индоамериканец кандидат за президентска номинация на голяма партия. Това са част от прецедентите в живота на Камала Харис. Скоро ще бъде и първата жена вице-президент, а ако Джо Байден не се кандидатира повторно, би могла да стане и първата чернокожа жена на държавното кормило на Америка. Може да съм първата жена вице-президент, но няма да съм последната. Защото всяко малко момиченце, което гледа тази нощ, вижда, че това е страна на възможностите. Ранните си години прекарва в Канада. На 13 организира успешен протест срещу забрана децата да играят на ливадата пред жилищния и блок. Камала Еченге под това мото минава кариерата и в правораздаването, където води дела срещу насилието на банди, наркотрафик и сексуални посегателства. Успява да увеличи осъдителните присъди. Като кандидат за президентската номинация на демократите влиза в конфликт с Джо Байден, като го опреква за предишни негови позиции по расови въпроси. Кандидатурата ѝ е неуспешна, но през март предложи подкрепата си на Байден. Фактът, че той е избра за партньор в екипа, свидетелства, че конфликтите им са останали в миналото. Харис влиза в Сената от Калифорния, като побеждава бившия кмет на Лос-Анджелис Антонио Виларайгоса. Като сенатор се отличава с строгия и проницателен начин, по който препитва номинираните за различни длъжности, като съдии във Върховния съд или главен прокурор на Съединените щати. Избраните Байден и Харис трябва да убедят Републиканската партия, която е толкова привързана към Тръмп и тръмпизма от много години, да работи синхронно с тях за напредък по приоритетите на американския народ.
Нежната половина от новоизбрания президентски тандем в Съединените щати по конституция може да оглави държавата в случай на смърт, оставка или отстраняване от поста на титуляра. Ако избраният за президент почине в преходния период или откаже да встъпи в длъжност, избраният вицепрезидент става държавен глава в деня на инаугурацията. Наследникът на Samsung, Ли Джей Йон, получи 2 години и половина затвор за корупция. Присъдата е свързана с скандал от 2016 година, който коства поста на тогавашната президентка Пак Гън Хе. Тя също е в затвора за подкупи и корупция. Според съдиите, Ли Джей Йон давал подкупи и настоявал държавният глава да използва властта си, за да му помогне да стане номер едно в технологичния гигант. Според експерти, присъдата ще създаде лидерски вакуум във фирмата и ще затрудни решенията за бъдещи мащабни инвестиции. У нас схема за изготвяне на фалшиви документи за самоличност разкри полицията в Пловдив. По случая районната прокуратура в града привлече като обвиняеми 5 мъже, сред които и полицейски служител в дирекция миграция. До момента се знае, че неистинските документи за пребиваване у нас са били изготвени, за да бъдат предоставени на албански, турски и тунизийски граждани с цел свободното им придвижване в границите на Европейския съюз. Как е действала схемата, ще ни каже Таня Матева. Обвиняемите влизат в полезрението на Икономическа полиция Пловдив в началото на миналата година, когато постъпва информация за лица, изготвящи и пласиращи фалшиви документи за самоличност. Полицейската операция стартира на 15 януари тази година. На територията на Пловдив, Карлово, Ихтиман и Самоков са претърсени 15 адреса и 7 автомобила. Иззети са заготовки за изработването на фалшиви документи, машина, хартия за отпечатването им. Намерени са и знаци, наподобяващи тези на прокуратурата, ГДБОП и МВР. Все още не е ясно за какво са били използвани те. Според разследващите, цената на документите е достигала 10 000 евро. В схемата е участвал и дългогодишен полицейски служител от сектор миграция. Полицейският служител се е възползвал от служебното си положение на такъв и е набавил лица, които от своя страна са набирали желаещи чужденци да получат неистински документи. Той е набавил на тези лица идентификационни данни на вече истински лични карти, които да бъдат подходящо подправени. Към настоящия момент са задържани 5 лица с повдигнати обвинения за това, че са подпомагали и са подбудили тези лица да съставят неистински официални документи, а именно тези карти за пребиваване на чужденци, основно от Турция и Албания. Чрез тези лични карти са могли след това свободно да пребивават в държави, членки на Европейския съюз. 5 обвиняеми са задържани за срок от 72 часа. Утре прокуратурата ще поиска постоянен арест. Таня Матева за престъпната схема в Пловдив. Картини и графики са иззети от апартамента, в който живее Елена Динева, съпруга на обвиняемия бизнесмен Васил Бошков. Сред произведенията на изкуството са и такива на известни български творци, като Владимир Димитров, Майстора, Дечко Узунов, Генко Генков, Константин Штъркилов, Светлин Русев и други. Иззетите картини са общо 1418, а графиките 45. От прокуратурата не уточняват причината, поради която е извършено изземването. Художествените творби са предадени за съхранение на Националната художествена галерия при спазване на утвърдените правила и осигурена охрана от полицията. Арестът на бизнесмена Пламен Бобоков по разследването за търговия с влияние бил незаконен, реши състав на Софийския районен съд. Съдия Яна Димитрова се мотивира с факта, че бизнесменът вече е бил свидетел по същото дело и се е явявал при призоваване. По тази причина, макар и да е станал обвиняем, арестът не е оправдан. В заповедта за задържане на Бобоков е посочено само, че има разследване, както и неговия номер, а според съда в Страсбург, липсата на конкретна фактическа обосновка на необходимостта от задържането се явява несъвместимо с принципа за защита от произвол. По това разследване Бобоков беше освободен още след повдигането на обвинение.
Българският еврокомисар по въпросите на иновациите, образованието и младеща Мария Габриел и еврокомисарят по сближаването и реформите Елиза Ферейра обявиха днес първата фаза на инициативата «Нов европейски Баухаус». Това е екологичен, икономически и културен проект, който цели да бъдат разчупени границите между науката и технологиите и изкуството, културата и социалното приобщаване, за да се намерят решения на ежедневните проблеми. Той ще подпомогне осъществяването на Европейския зелен пакт. Еврокомисията лансира и специален уебсайт, където хора на изкуството, дизайнери, инженери, учени, предприемачи, архитекти, студенти и всички заинтересовани могат да споделят примери и идеи. Европейския Баухаус не е нещо, което ще бъде изпълнено за няколко седмици и няколко месеца. Целта е всички заедно да променим начина, по който живеем в пространството, което ни заобикаля. Това е нашия квартал, това са нашите обществени сгради, това са нашите домове, но да го направим заедно. Ето това си поставя за цел Европейския Баухаус. Заедно да дефинираме формата на тези публични пространства, които искаме да видим, за да изпълним целите на зеления преход, а ние в тях да подчертаем главната водеща роля на изкуството, културата и взаимодействието с иновациите и света на науката и технологиите. Заедно с парламентарния вод в столичния район Изгрев да се проведе и местен референдум с два въпроса. Предложението е на кмета Делян Георгиев. Той вече е внесъл доклад до столичния общински съвет. Подробностите от Карина Караниотова. Да се спре ли застрояването на зелените площи, паркове, градини и междублокови пространства на територията на район Изгрев за срок от 10 години? Това е първото нещо, за което кметът Делян Георгиев иска да се допита до гражданите. Последните години район Изгрев тежко се презастроил. Плътни се всяко почти междублоково пространство. Заради това считам, че въвеждането на 10 годишен мораториум върху строителството в така посочените площи е едно добро начало. Да може инфраструктурата да си отдъхне. По първият предложен въпрос жителите на кварталите Изток, Изгрев и Дианабад са на едно мнение. Трябва да се спре с презастрояването, защото трябва да пазим зелените площи, доколкото ги имаме. Еми, би трябвало да се спре. Поне по чужбина няма така блок до блок и терасите да се присягаш. При втория въпрос обаче нещата са спорни. Част от жителите на район Изгрев не искат въвеждането на зелена зона, защото използват гаражи. Да няма зелена зона. Вие сте против зоната? Против съм, да. Защо? Еми, защото нищо не правят, само взимат от хората пари. Еми, би трябвало, защото да има някакъв ред. Даже нашата махала, например, няма къде паркираш. Ако има зона, ще е според вас да, по-добре? Ами да, плащаш си, значи е сигурно. Ще има ли местен референдум в район Изгрев, ще реши столичният общински съвет. Кметът Делян Георгиев се надява това да стане още на следващото заседание. Внезапно ни напусна нашият колега, операторът Пламен Тошев. Дългогодишната му кариера преминава през едни от най-гледаните продукции на Българската национална телевизия «Поклон пред паметта му». И в края на новините към времето в студиото е Павлета Терзийска. Здравей! И важният въпрос – до кога ще е все така студено? Здравейте, съвсем скоро предстои промяна, но преди това оправдаха се очакванията за много ниски минимални температури и тази сутрин. Най-мразовито, освен на връх Мусала с страховитите минус 25 градуса, беше във Велико Търново минус 14, в София минус 10 градуса и 4 десети. Предупреждение за много ниски минимални температури е обявено утре отново в цялата страна. В близките дни обаче, под влияние на пренос на по-топъл въздух от югозапад, температурите бързо ще се повишават. Подробностите след малко в прогнозата. Благодарим ти. Чакаме да мина утре и после топлото се завръща. Православната църква почита днес паметта на Атанасий Велики. А според старата българска традиция, дойде ли Атанасов ден, идва и пролетта. Честит имен ден на всички празнуващи. А третият понеделник на януари се смята за опасен. Приема се за най-депресивния ден в годината. Причината хората са убедени, че започваме да мислим за предизвикателствата, пред които ще се изправим тази година и за финансови проблеми след празниците. Хубавото е, че денят вече е към края си. Така че усмихвайте се и празнуващите да почерпят. В 21 започва предаването История БГ. Темата днес 1340 години от създаването на българската държава. Още новини има в сайта ни и в мобилното ни приложение. Хубава вечер! Довиждане! Да.